Ти си човек, Мили говори. приятели, току-що намерих ето това нещо. Ето тази турбичка, извинявай, може тук да Да, извинявай, че съм привъзбуден. Ето ги, виж ги къде се движи. Ето го. Ето го това нещо и това нещо ти показва пътя. Двата скорпиона и паяка. Ето ги. Които буквално изкочиха от нищо. И паяка изчезна. Така. Това нещо беше ето тук. И трите животни дойдоха в тази посока. В тази посока. Да. Така. Искам да покажа животни, защото много хора няма да повярват. Ето го един скорпион, ето го втория. Той се стои точно тук до това, където. И третото животно беше паяк, който дойде изведнъж и тръгна тук по стената в тази посока и дойде до скорпиона. Да. Той дигна ето талашит и това нещо беше отдолу. Отвори го да видим какво има вътре. Първото, което виждам, мили приятели, е пирон. Ето, то се вижда пирона къде е. Това е найлон. Я виж, с конеци е затворен или е вързан на възел. Много внимателно, отваряй. Много внимателно. Чака да взема само нещо, върху което да разфасоваме. На това изгнилото. Пирон е това, нали? Оле. О, стар найлон. Мале, стар найлон. Оле. Гилза. Монета. Муски. Мале, майко мила. Свежо гроб. Запалка дай кибрид. Запалки кибрид. Само е пари има. Пари има, да, монета. Пари има, разджасали ключови, разджасал пирон. Ногти има. Ногти от мъртвец. Муски. Свещ. Ела да виж колко работа. Свещ гроб. Това на Вуйчо. Не споменай имена. Тихо. Виж, вързано на възел. Как да му върви на човека, като му е вързано на възел? Дай запалка. Запалката, веднага ти извади. Мале, точно. И виж, духовете на скорпионите, един, само искам да видя нещо. Втори, паяка изчезна и това животно, което... Ето ги скорпионите, стоят точно... Снимай, искам да снимам този, който ни показа посоката. Ето го, това животно дойде по стената, Стойчо говори. Да, дойде по стената, точно ето тук. Ето тук дойде, точно на място. И точно е тук на място, където беше този талашит и момчетото го вдигна. Единият скорпион дойде тук и втория скорпион по стената. И двете животни ето ги застанаха едно до друго. Точно по тая дъска изгнила, тя беше голяма. Може ли за една секунда? Само искам да видя какво е. Това желязо искам да видя какво е. Пирон. Не, това. Това желязо е фитил ли? Това е фитил, да. Запали го с запалката, да видим свети ли. Да, изгаси го. Лекичко. Така, клипа до тук приключва. Стоп.